сърцето на Авраам. Още в 15-та глава, скъпи брати и сестри, ние виждаме, Бог започва да прави план с Авраам. Аврамовото сърце беше изпълнено с мъка в сърцето му, преди той да има рожба от неговата възлюбена жена Сар. И в сърцето на Авраам имаше дълбока скръб. И той се притесняваше, че неговата жена няма рожба и самият той няма рожба. И той каза на Бога: Господи, ето, моя слуга Елизер ще наследи всичко. Аз съм лишен от рожба. И в 15-та глава обаче ние виждаме веднага Бог отговаря на неговата молитва, на неговият въпрос спрямо, който е задал на Бога. Господи, нямам. Може ти днес да задаваш много въпроси на Господа и никога той няма да ти се разсърди, че ти задаваш въпроси на Бога. Напротив, той ще се зарадва, че ти задаваш въпроси или т.е. искаш да знаеш и т.е. когато ти задаваш тези въпроси, трябва да вярваш, че ще имаш отговор на твоите въпроси. Ние си задаваме въпроси много пъти. Защо Господи така? Защо Господи иначе? Библията е отговорът на твоите въпроси. Защо си роден? И нека да тръгваме. Ние сме родени тук на тази земя, защото Господ ни е повикал. И онези, които предават сърцата си и волята си на Господа, Бог ги благославя и съответно той не само, че ги благославя тук на тази земя и ги пази, но Бог дава и едно чудесно обещание. Той каза: аз отивам да приготвям място. Думът на отца ми има много обиталище. Той не казва: има малко обиталище и аз ще избера само онези, които са близко до мен. Той казва: много обиталище. И забележете, скъпи брати и сестри, че ние сме повикани, за да служим на Господа. Един от служителите, един от верните последователи е бил също и Авраам. Авраам не е случайен човек. Господ го е повикал. Като му каза: излез от бащиния си дом, излез от Ур халдейски и ще ти дам чудесна земя, благословена земя. Обещанията, които Господ е дал на Авраам, ние виждаме, част от тези обещания са изпълнени. И ако ние четем в 15-та глава, ние ще видим Бог как открива. Или тази вечер искам да споделя с вас не само че Бог е направил с Авраам завет, но Бог откри на Авраам какво ще се случи с израелският народ. Какво ще се случи с израелският народ? Или първият човек, който е разбрал какво ще се случи, това е Авраам. След неговата смърт и вече ние виждаме, Авраам беше предупреден. Бог го приспа. Четете 15 глава. Надолу ще видите. Бог приспа Авраам и започва да му говори в откровение. И казва се, че Авраам падна в голям ужас, като видя мъката и страданията на израелският народ след неговото поколение. Бог не е лишил Авраам да му покаже какво има да се случи след него. Защо? Защото Бог, знаеки, че след Авраам, Исак, Яков
Яковите синове. И вие сутринта чухте ми в неделя и синът на Яков, Йосиф. И след смъртта на Йосиф се случва нещо със смъртта на на Йосиф и на фараона. След случват други неща. Но това всичко е открито първо на Аврам. Какво има да се случва? Четете 15 глава и ще видите тази история. Искам тази вечер да ви кажа. Каквото има да се случва тук в този свят, Бог открива първо на църквата си. Бог открива на чедата си, на онези, които служат с дух и с истина. Авраам беше истински последовател на своят Бог. И Бог не го е лишил от откровението, което има да се случва. Откровение ясно и категорично. Няма заобикалки. Казва ясно и точно, че ще се случват, че израелският народ ще претърпи много мъка и теготи. И той падна в ужас. Но въпреки всичко, Бог му даваше сила. Когато ние падаме в ужасни неща в живота си, когато ние имаме тъжби и проблеми в живота ни, ние отправяме нашия поглед към нашия Спасител и Господ, и когато ние дигаме погледа си и се молим пред Него вътре в нашите сърца и във нашите сърца, нещо се случва. И това е една утеха. Утеха, която сам Господ я дава. Нека да ви върна малко в историята. Когато Исус Христос беше на земята, когато една вдовица, която имайки огромна мъка в сърцето си, това може да го намерите в Евангелието според Йоан, в според Лука, 11 глава, 7 стих, надолу се казва, че тази жена е загубила и сина си. И след нея вървяха тълпа народ. И вероятно тази тълпа народ, искайки по някакъв начин да утешат, и според вас, според мен, никой не е намерил дума и начин как да я утеши. Обеден съм в това. Никой не е намерил дума ясно да каже, не да скърбиш. Ако някой се опитал, не дай да скърбиш, може би тя отговорила, ти не си на моето място. Защото моето сърце вече е празно. Няма мъж и няма ми си. Никой си няма вече. Представете ли си каква голяма мъка в сърцето на тази жена? И в този момент се появи един, появи се един богочовек. И не случайно е Христос е там. В Найн. В тази место, в този град Найн. Не случайно си тук да чуеш това слово, че ако ти погледнеш към Христос, към твоя Бог, Той е готов да те благослови. Не случайно си ме сме тук, за да може да чуем това слово, Бог да ни каже какво има да се случва в този свят. Ще дойдат трудности. Ще дойде трудности. Но църквата е готова. Църквата е готова, защото църквата знае. Защото църквата е предупредена от Бога за тези неща, които има да дойдат. Авраам беше готов, но той не оживя до тогава, що се минаха доста години до робството на израелтяните. Но Авраам беше готов. Му се откри. Какво Бог ти откри на теб? Какво Господ откри на теб тази вечер? Или вчера, или онзи ден? Господ ми откри, че Той
Бог ми се откри чрез Словото си. Бог ми се откри, че Той отиде на кръста и пострада за мен. И аз съм вече спасен и блажен. Библията ни открива най-деликатните въпроси, които ние задаваме. Когато тази жена, страдайки, тогава Христос преправи си път да отиде до ковчега, да речем. Да, до ковчега, до носилото. Когато хората го видяха, помислейки, че Исус Христос му е роднина. Така пише Божието Слово. И правиха му път да отиде до носачите. Като хората помислейки, че той ще оплаква, че Исус Христос ще оплаква детето. Като те не разбраха, че самия живот минава покрай тях. Днес много хора не усещат и не могат да разберат, че самия живот е сам Господ Исус Христос. Не в този свят, в който живеят хората. Дискотеките, не музиките, не околния живот. Това не е животът, а животът е сам Господ Исус Христос. Това е животът. Живота мина покрай хората, но те не разбраха. От често пъти ние сме в църква и Исус е тук и ние не го усещаме. Причината е това, че имаме понякога път ние сме духовни заспали и аз включително. Живота мина. И хората не усещаха и не разбираха. Той спре носачите, спряха. Исус каза: момче, тебе казвам, стани. Момчето се изправи и започна да говори с Исус. Исус го представи на майка. И хората в голям ужас си казаха: велик пророк се издигна между нас. Да, велик пророк се издигна, но никой не схвана. Само на думи се издигна. Но не го пуснаха. Малко бяха хората, които пуснаха Христос в сърцата си. О, малко са онези, които пускат Господ в сърцата си. Господ не иска да те бъде Господ в сърцето. Защото Господинът идва и си отива. А Той иска да го пуснеш. Той да царува в твоето сърце. И в братовото сърце. Той не иска да си му да те е Гост. Той иска да те води, да те ръководи и да те движи и да ти даде откровение. Какво има да се случи? И не само това да те открие, а и да те предпази и самия теб, и самия мен. Миналата година, на 21-ви, не си спомням точно, когато стана земетресението. 21-ви юни ли беше? Когато се събрахме в Самоков. И се молихме за България. И на 22-ри стана голямото земетресение. Но не само ние сме се молили за България, но аз вярвам, че Бог е предупредил и други братя и сестри да се молят, че нещо ще се случи. Нещо ще се случи. Така че Божия човек трябва да бъде буден и готов по всяко време. Когато ние сме будни, тогава Господ говори. Когато ние сме будни, тогава ние чуваме. Може ли човек да чуе в сън? Някой. Защото аз по принцип не чувам. Когато заспивам, да спивам, просто не ставам. И децата, нали, и жена ми там с децата, като идват в нас, и внуците, като идват, тропат, чукат, струват, викат. Аз не ги чувам, аз спа дълбоко. Защото съм уморен, спа. Така че много братя и сестри спат дълбоко.
но са братя, но са сестри, но дълбоко спът. Време е да се събудим. Време е наистина като Авраам да кажем: ето ме, Господи, аз съм готов да чуя гласът ти. Да чуя гласът ти. Бог каза на Авраам, после му каза: аз съм Господ, който те изведох от Ур-Халдейски, за да ти дам да наследиш тая земя. Авраам рече: Господ Йова, по какво да позная, че ще наследа? Господ му каза: вземи тригодишно телица, и така. Той казва да взима животните и да прави жертва. И всичко това, което Бог му е казал, той го изпълни абсолютно точно според както Господ му е казал. И ако четем надолу, ние ще видим и Бог, когато залезе слънцето, дълбок сън нападна Авраам и ето ужас, като страшен мрак го обзе. Тогава Господ му каза на Авраама: да знаеш, че твоите потомци ще бъдат пришълци в чужда земя и ще бъдат поробени и огнетявани. Твоите потомци ще бъдат поробени и огнетявани. Твоите потомци. Ние виждаме тук, Бог откри на Авраам какво има да се случи. Но преди това той сигурно, когато падна в ужас, Бог му е показал какво става какво ще стане с народа му. Какво ще стане с неговият народ? Бог няма да лиши църквата си. Бог няма да лиши чедата си. Бог не е спрял да говори чрез Словото си. Бог не е спрял да говори чрез Святия си Дух. Бог не е спрял да говори чрез песните, които ние днес пеем. Бог не е спрял. Бог все още говори, докато сме тук на земята. Но ще дойде ден, когато гласът ще престане да говори. Ще дойде ден, докато вратата е отворена, тази врата ще бъде затворена и никой няма да може да я отвори. Защото сам Христос е вратата. Днес, ако чуете гласът ми, казва Господ, не закоравявайте сърцата си. Учениците казаха на Христос, когато минаваха през Ерусалим, виждате големите здания и казват: Господи, погледни какви здания, погледни храма. И първото откровение, което Бог е казал, е дал, това са на неговите ученици, не на хората. Той каза: виждате ли всичко това? Няма да остане камък на камък, който да не се стрине. Ще чуете за войни, за земетресения и така, изрежда. Но първо знаеха кои неговите ученици за събитията, за нещата, които има да се случи. Бог предупреждава църквата си. Бог предупреждава църквата си. Аз си спомням, когато някой брат или някоя сестра идваше в църквата с грях, Бог откриваше на църквата си. Грях в църквата не влизаше. Сега всички могат да влизат с грех, без грех и така. Няма проблем за това вече. Защото сме модерни. Защото вече сме модерни и можем всичко да понесем. И няма да се разболеем. И искам да чуем гласът на Господа. Няма да го чуем. Защото ние правим компромис. И аз правя компромис. Много компромиси правя в живота си. Но един ден ще застана пред Него, пред Създателя и ще отговарям за компромисите, които аз съм допуснал. Или това е последното оръжие,
на дявола да правиш компромис. Но компромис Господ няма да прави с греха. Защото нищо нечисто няма да влезе в Божието царство. Нищо нечисто, изпрощавайте, в небесното царство. Малко сбърках тук. В небесното царство. Божието царство е между нас. Небесното чакаме да дойде. Така че, скъпи брати и сестри, не дейте да не... И аз изключително и за себе си говоря тази вечер, да не правим компромис с греха. Защото когато Господ ще дойде да грабне своята църква, няма да прави компромис. Защото ние четем в Библията колко Господ ни търпи. И ние виждаме с очите си каква поквара днес е в този свят. Не можеш да пуснеш телевизора, слушаш да гледаш новините, защото има поквара. Навсякъде сме заобикарани с тази поквара. Но благодариме на Бога, че Бог откри на църквата си, на чадата си, че това време ще настъпи. Ще настъпи това време на поквара. Ще настъпи време, когато Бог ще разтресе земята. Земните недра. О, колко страшно ще бъде ние да не сме разтресни духовно. Нека да се стресираме, малко да се стресне ние сами и да кажем: Господи, на кое духовно стъпало се намирам днес? Открий ми! И аз съм убеден, че Бог ще открие на всеки неговото духовно състояние. И когато четем негово Божието слово, ни казваме: о, това за мен не се отнася. Това слово за мен не се отнася. На мен Бог ми говори. Но онзи там Бог ми говори. Кой ти каза, че на теб ти говори Господ? Кой ти каза, че само на теб Бог ти говори? Бог има и други верни последователи. Има истински. Има неистински. В кошарата има овце, има и кози. Така че Бог ще отдели овцето от козите. Един ден това ще се случи. Истински християни и фалшиви християни. Така че, скъпи брати и сестри, Бог откри на Авраам. И когато ние, нека да се върнем да видим още едно откровение Бог беше дал на Авраам. Помните ли, когато тримата момци отидиха при него, при Авраам, когато той ги нагости, когато трябваше да му кажат, че неговата жена ще зачне и ще роди син. И ние четем, ние виждаме, че Бог му каза, че чрез него ще се благославят народите. От него. Той ще има собствен син. Т.е. от неговата жена и самия той. И самия Авраам. И това обещание четем, че се изпълни. Сбъдна се. Когато дойдоха изпратените от Бога, те му казаха нещо много важно. Те откриха на Авраам какво Бог възнамерява да прави на Содом и Гомор. Не е така? И понеже веднага той се досети, че там има негов роднина. Там е. Кой беше там? Лот е бил там. Господи, Лот, Боже, Лот, ако има 50 праведника, ще погубиш ли? Няма. И доколко станаха? Ама имаше 10. Нямаше 10 праведника, които да се застъпват. Ние виждаме, Бог откри на Авраам какво ще се случи в онзи град Содом и Гомор. Онзи град, покварният град Содом и Гомор. Бог унищожи
тези жители, защото греха беше вече на своя връх. И Бог трябваше да ги стреми. Бог направи ли компромис с някой там? Не. Бог не е направил компромис с нито един жител на Содом и Гомор, освен с Божия човек Лот и неговите дъщери и неговата жена. И мисля, че зетовете му май беха. Не беха ли? Прощавайте, да. Така е, не те. Но Бог не е направил компромис с нито един, но е направил само, но избеде само Лот. Защото Лот бе онзи Божи човек, който посрещна вестителите, които бяха изпратени от Бога да разрушат, да погубят този град. Бог ще изпрати за теб ангелите си да те пазят. Както бяха пазени Лот и неговите дъщери и неговата жена, така и ние сме пазени от нашия Господ. Когато ще дойде великият и страшен ден, ние ще бъдеме под кривата на Бога, защитени, благословени, защото ние предадихме сърцата си на нашия Господ Исус Христос. Ние не знаем в кое време живеем. Ние само казваме последно време живеем. Нали така? Но кога ще дойде великият и страшен ден, кой от вас може да каже, да се подготви? Кажете, кой ден ще бъде, Господ ще дойде да вземе църквата си, за да бъдем готови, да не спим, да будуваме и да чакаме. И човешкият си. И самият Христос не знае кога ще дойде, когато има заповед от Отца. Сам Отец знае кога ще даде тази заповед на сина си, на Спасителя ти. Сега иди и повикай народа ти. Онези, които ти изкупи с кръвта ти. Онези, които останаха верни до онзи и до този ден. Мнозина призовани. Днес много хора идват на църква. Днес много хора се молят. Много хора са кръстени в духа. Обещавайки и направиха завет с Господа, но малко са хората, които се посветиха на Господа. Ние трябва да сме отделени от този свят и посветени на Господа. Тогава ще има резултат. Ако ние се посветим на Господа, тогава ще има резултат. И тогава, когато ние се посветим, тогава Бог ще ни облече с Неговата бяла дреха. А тази бяла дреха има нужда винаги да бъде чиста. Сестрата там е с една бяла завратка. Ако тази сестра носи прекъсно тази завратка навън, еми прахоляка ще се натрупа върху тази завратка и ще стане мръсна. Ако тя не я пере, не знам колко пъти я переш на седмицата, но има нужда да се пере тази завратка. Разбира се. Така че има нужда всеки ден това сърце да бъде изчистено, изправено чрез кръвта на Христос. Защото ние се грешаваме всеки ден и се мръсим. Затова имаш ходатай. И казваш отново, Господи, аз днес се греших. Аз днес не постъпих правилно. Аз днес се нараних. И моето сърце, т.е. Святия Дух, нараних. И турих нещо, не по петенце, нещо съм направил. Наскърбих те. Нацапах те. Идваш на църква или си вкъщи. Ставаш на колене и казваш, Господи, прости ми и изчисти ми с Твоята кръв. Кръвта на Христос изчиства всеки грях. Всеки грях. Когато съм гледал филма Бен Хур, за първи път съм плакал като малко дете. Не знам ли сте гледали този филм. Гледайте го, сте го гледали. Когато
една майка, една дъщеря, мисля, че майката ли беше прокажена. Точно така. И когато и където е вървял Христос и кръвта, където капеше, те заедно с пръста се намазаха и бяха изцелени. Каква силна, силна вяра имаха тези двамата. Каква е твоята вяра? Каква е твоята вяра? Авраам вярваше върху всичко това, което Господ беше му открил. Той падна в ужас. Бог му каза да знаеш, че твоите потомци ще бъдат пришелци в чужда земя. Земя и ще бъдат поробени и огнетявани 400 години, но аз ще съдя народа. Вижте, забележете, аз ще съдя народа. Не само Египет, а и съди и израелтяните. И всички ни влязоха в обещаната земя. Всичко, цялото старо поколение оставиха костта, защото тези хора непрекъснато роптаеха. Искаме вода! Искаме това! Искаме това! И Бог трябваше да им угажда. Какво искаш ти? Какво искаме днес ние? Господи, искаме да ни изцелиш. Господи, искаме да ни изцелиш, защото ние това се нуждаем. Ние най-много това се молим. Бог, Господи, изцели ни, Господи, изцели ни. Но ние трябва да дадем нещо, за да бъдем полезни на делото Божие. Ние само искаме, без обаче да дадем. Трябва да дадем и ние време и желание, за да може да бъдем угодни на нашия Господ Исус Христос. Когато Христос беше на земята и не само проповядваше, а изцеляваше и болните. А изцеляваше болните. Дошъл при него един прокажен и му каза: Господи, ако искаш, един стотник. Господи, само една дума да кажеш. Само една, единствена дума и слугата ми ще оздравее. Така че, скъпи брати и сестри, достатъчно е само една дума тази вечер. Благоставя ми, да ни каже Господи. Всичко станало ще ни се прибави. Защото ние търсиме първо търсиме за тялото си, след това търсиме духовното. Ако остане за духовното, Словото на Господа ни казва: търсете първо Царството Божие и всичко друго ще ви се прибави. Нека Бог да ни благослови. Има ли песен? Прославяме Господа с една песен. Исус, скъпо име си за мен. Исус, скъпо име си за мен. Има ли нужди тази вечер, които ще се молим? Кажи сега. Кажи. За брат Петър Велев. Повторил го е гриба. Да се молим за съвършено.
ще се молим до брата. Други нужди. За семейството, за децата. Да, да. Ще се молим за семейството, за децата ни. Да. За мъжа, защото Бог с мен. Христа. Сега ще ви мъчи пръсти тежка операция. Тежка операция? Да, много тежка. За четвърти път вече. Ще се молим. Как се казва сестрата? Надежда. Надежда. Има и надежда в Господа сестра. Това име носиш. Научи да сам. За покаяние на народ по праници. Ами? И ако на целия народ е добре по праници, и нашия дом. Да се молим за праници.